22-97. По-рано през сезона обаче, че рекорд за сезон 22-85 в Хожов. Световната ранглиста се оглавява от Макензи Лонг. 22-03 постигна американката в Гейнсвил. Сидни Макофлин, световната рекордьорка на 400 метра с препятствия. 22-07 е втора в класацията за сезона. 4 бягания 200 метра през сезона, 4 различни победителки. Рекорда на турнира 21-88. По-добре стартира Шерика Джаксън. Съвсем различно е това бягане в сравнение с Осо. Добре премина виража. Мощна в тези метри, но забележете, тук започва да има проблеми Шерика Джаксън. Все пак ще спечели, но резултатът е доста слабичък. 22-68. Вярно е, че има и силен насрещен вятър, 2 метра в секунда. Не е доволна Шерика Джаксън. Нямаше тази свобода в движението в последните метри. 22-60.